Маринов продължава да се стоят на 3 Бероя Сакулович. Ако има и 5 мач, ще да изучваме и него. Зависи как се развие тази. Годо реагира. Прекъсна възможността на Сакулович да атакува веднага. Небесна кука. Но не знам как Бероя ще се измъкне от този мач. Забиват през Арън Джонс, Году за късе нападение след успешната стрелба Минхот, но се задава въпроса. Thank you.
Беров срещу Секулович, влиза един на един. Секулович завърта тази кука, само че му трябваше още малко по-мек удар, за да може да се надява да вкара кош. И сега пък Секулович coast to coast. Каза стреляли 44%, Беро е 47%, като и двата отбора са вкарали. Благодаря на това!